40 души. Толкова са останалите днес село Боровичане, само на няколко километра от границата ни със Северна Македония. Тихо е и въпреки усещането, че времето е замръзнало като студа навън, то продължава своя ход. Баба Илинка също се опитва да спре времето, за да се върне в него, към онези времена, когато селото е трябвало да се нарече македонско, а след това българско. Аз бех пълномощник. Първата работа, която свърших като пълномощник, април месец 1965 година. За една нощ съм направила документите на 360 жители на Боровичане. От македонци и написахме българи. Едно момче не се написа. Мали, страх ме е да говоря. Едно момче не се написа българин. Прибива се, тъй като дека му смениха паспорта. Ние не сме видели нищо лошо. И те нищо лошо не са видели. Това просто са политически игри. Това не е между хората. Това не е между хората. Както с турците нататък. И Байрама го карат заедно, и нашите после Великден го карат заедно. И ние сме тук така.